Новините от света. Министърът на вътрешните работи на Украина Игор Клименко съобщи, че броят на жертвите на руската ракетна атака в западния град Лвов е нараснал до 4 души, а други 9 са ранени. Кметът на града Андрей Садови заяви, че са повредени около 60 апартамента и 50 автомобила в района на удара. Служители на спешната помощ са били забелязани да претърсват отломките в търсене на още затрупани хора. Стотици хиляди украински бежанци от войната са потърсили спасение в Лвов от други райони на изток. В продължение на месеци Русия извършва смъртоносни ракетни нападения и атаки с дронове срещу украински градове, като често поразява цивилни цели и причинява прекъсвания на електрозахранването.